Здравейте хора, днес ще играем една игра. Затворим си очите. Добре, чакай. Аз да снимам. Еди, затвори си. Бум, бум, бум и бум. Хайди, взимай. Сега аз избирам хора. Затвори си очите. Бум, бум, бум. Готово? Готово ли? Да. Аз започвам. Да, давай. Да, аз ще снимам. Сейф. Сейф. Добре. Сейф. Сейф. Бум. Сейф. Бум. Сейф. Сейф. Бум. Сейф. Хайде. Бум. Сейф. Хайде де. Сейф. Чупено онче, бонче, чупено поръче, жри бащу, махаш от тук, отивай буклука, да ядеш памука, баба ти се кара за цигара, баба ти се жени, запря си ето гени. Бум. Бра.